2000, много е странно, много е хубаво. Пачо и Пепо са ни на гости в Лондон за поредното Cloning Sound Show. Мисля, че вие можете да кажете за какво става въпрос с няколко думи. И защо сте тук, и кои са причините всъщност? Главната причина е Cloning Sound, музикалният ни лейбъл и платформа за събития, което съчетава двете неща, вече на територията на Лондон, с това с Critical Damage. За да покажем звучението, което сме подбрали за музикалната ни концепция, това, което ние творим като музика, да го обвържем с хора, които се кефят на тази музика, артистите, които свират на партията и издават в лейбъла. Най-вече аудиторията, която ще ни следва заради музиката. Това е Cloning Sound, това е саунд, защото звучението на първо място и то трябва да дърпа в последствие самите фолърси. Трябва да ги привлечем първо, да, така говорейки се осъзнавам, че едно да си го мислиш, друго е вече да го кажеш и трето да го направиш. Но звука е, да, и музиката е това, което ни събрава явно тук. Това е най-важното. Това е най-важното. Нещо за любовта или да не се отклоняваме? Тя е тясно свързана любовта с музиката. Най-вече нас не води любовта към музиката, която е и причината да сме тук, да сме това, което сме и да създаваме нови взаимоотношения с хората, които са на базата на любовта според нас, защото отношението с музиката и хората е нещо много тясно свързано и се надяваме в екипа, който сме създали в момента, Cloning Sound Showcase в FEC с Critical Damage, това нещо да се развие в тази насока. И защо Лондон? Защо решихте, че да, ние сме приятели с Пачо и с Пепо, Critical Damage са ви всъщност ученици. Иво е ученик. Да, Иво завършил нашия диджейски курс, който също продължаваме да направим. Той е един от 260-70 човека, които са направили диджей в България. Но това е друга тема. Тук сме, защото Лондон винаги е била меката на музиката. Другото, което ни влече тук е аудиторията, която ние с Пепо имаме създадена през годините в България. Тази аудитория постепенно се изместила тук. Да. Ще подкрепим с снимков материал малко по-късно. Колко е голяма аудиторията. Това е, мисля, че останалото е парти. И любов, да. Надяваме се тези, които са тук, да дадат нужния отзвук, за да не разберат по-добре зрителите какво сме имали предвид и да просто да дадат следващото ни шоу, да, което с интервю не може да се бихме искали да е на това култово място за Лондон според нас. Култово е. След шоукейс в Лондон, имате ли амбиции да направите шоукейс в Азия или Европа остава достатъчно топла за вас, тъй като българите сме малко по... Това зависи от някаква степен до самите българи, които са напуснали България. Вече получаваме реквести от Франкфурт, мисля, че беше от Испания, също от Малта. Да, имаме амбициите да правим, да се развиваме в тази насока, но ние сме в началото на летния сезон. Това, което ни предстои за момента, това са нашите участия по Черноморието. Имаме българското Черноморие, да. Имаме в Малта гигове, в Испания. И в Кавала, Гърция, където българи са основната клиентела.
на гръцкото Черноморие и съответно вече лесно се получава партията. В музикална насока амбициите са ни доста по-грандиозни. За момента те са още в проекти. Предстоят да излезнат наши музикални тракови проекти за няколко различни чужди лейбъла. Както и за Cloning Sound имаме за лятото имаме едно специално издание, което близко да види бял свят. То ще се появи във всички дигитални магазини. В нашите сетове вече присъстват тези тракове, повечето от тях присъстват вече в нашите сетове. И ние държим хората да ги чуят първо дансинга, те да въздействат върху тях, да видим тяхното въздействие и тогава да ги представим на света. И Cloning Sound Showcase е най-доброто място за това нещо. Особено клубек. Особено? Настроението долу вече ескалира и мисля, че време да се вземе надолу. Това, което предстои. Да, всъщност. Това, което предстои, ще бъде нещо като втората част от интервюто. Може да направим което може просто да окръстим no comment, защото е достатъчно реакцията на хората да говори. Да, достатъчно говорихме, достатъчно големи паузи направихме, за да ги запълним с музикостанции. Благодарим. Скоро следващия път ви чакаме на нашото парти в Лондон.